Чаровна и свежа, за празник готова, гората изглежда почти като нова. И слънчице нежно затопля земята, отдавна са спомен ледът и сланата. И скоро пчелички ще се носят в полет. По всичко личи, че пробужда се пролет. Рано сутринта, първия слънчев лъч погали пролета по косата. Тя отвори очи и погледна през прозорецът. Каква промяна! Снегът се е стопил и колко топло е станало. Ами да, зимата е свършила. Боже, колко работа ме чака. Трябва веднага да събудя феите. Сама няма да се справя. Скъпи феи, време е за работа. Зимата е свършила и имам нужда от помощта ви. Природата е готова да се събуди, но трябва да побързаме. Най-после, чухте ли, сестрички? Пролетта е дошла. Настъпи най-прекрасното време на годината. Трябва да събудим всички в гората. Сега взимайте си вълшебния прашец и да тръгваме. Хайде, момичета, да събудим гората.
Година след година сезоните идват и си отиват, а със себе си те носят куп вълшебни промени. Изглежда така, сякаш чудесата се случват от само себе си, но това е дело на феите. Всяка фея има своя дарба и заедно те правят така, че 4 пъти в годината природата да сменя своята премяна с нова от красива по-красива. Но сега е настъпил най-вълшебният миг, когато феите с цялата си любов и старание ще съборят всичко в гората до най-малкото боболече. Аз съм най-важната фея. Благодарение на мен гората Оха е така свежо и е толкова красива. Аз съм водната фея. Мога да поставям капчици роса върху цветята и нежната трева. Така ще освежа цялата гора и всеки ще разбере, че пролетта идва. Погледнете колко са нежни и малки моите капчици и как се сгушли в свежата трева.
ушата чихичко прошепна. На всяка пъпка да расте, по чичинкови мигали тлепна, като сълзица на дете. Аз съм най-важната фея, разбира се. Аз съм най-бързата фея в гората. Веднага ще доведа нежния пролетен бриз. Ще събудя малките семенца, които спят на топло под земята. Те вече са готови да бъдат погалени от пролетното слънце.
Здравейте, малки семенца! Вече се събудихте и е време всяко от вас да се превърне в прекрасно цвете. Ще обагрите гората в най-красивите цветове. Не се страхувайте, очакват ви незабравими приключения. Скоро сред вас ще кръжат безброй работливи пчелички и пърхащи нежни пеперуди. Да не стяхе, да не веш ме гоем. Виж колко сме пояснали. Чакай. Спахме много време и сънувахме прекрасен сън, но не по-прекрасно от това, което ни очаква. Да, нямаме търпение всички в гората да ни видят. Аз съм готов да се покажа на света и ще се превърна в алено червено лале. Аз пък ще стана нарцис, горд и непокорен, най-смелия в гората. Няма по-красиво цвета от розата, чая царица на цветята, аз ще съм роза. Стига, спрете! Всички сте прекрасни. Но за да се превърнете в цветя, фея Флора трябва да ви помогне. Нуждаете се от нейният вълшебен прашец. Отивам да я потърся, а вие бъдете търпеливи. Флора, какво става? Защо се бавиш? Семенцата вече се събудиха. Трябва да им помогнеш. Знаеш, че са малки и няма да могат да пораснат без твоята помощ. Ох, добре, знам. Само иска да поспя още малко. Какво сте се разбързали всички? За много време малките семенца ще се превърнат от цял килим от цветя. Само да се освежа малко. Все пак съм спала цяла зима. Хайде, хайде, нямаме време за губене.
викам данни звъннаха безброй, че внезапно стана празник той. Щом настъпи пролет, рано аз се появявам в този свят. Мъничко е бълъхадна из виолетов цвят. На кукичето за дружка и се казвам Теменушка. Аз съм Роза, най-красива царица, прелесна, бодлива, посипана съм в зората с капки нежни от росата. Ето ме лалето, гледам към небето. Задават ли се вече гости отдалече, чакани от всички пролетните птички? Кръгла жълта паричка, бяла на ресния кичка. Всеки знае без да пита, че се казва Маргарита. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Любя въздуха небето, кича полския невец. Зумбилче се наричам, пролет аз обичам. Моите цветчета, чудни са звънчета, имат аромат, всеки му познат. Мъничко съм кукуряч, бодро пролетно юнач. Идвам рано пременено, шапка шалче в зелено. Мене ме рисува всички, всяко жълти в тъсички. Аз съм малката приликам, ма усмивката приликам. Флора, благодаря ти. Справи се чудесно, но трябва да се погрижим и за дърветата. Спокойно ще се погрижа и за тях, но ще ми трябват помощници. Ще повикам горските елфи. Те ще се погрижат всички дървета да се пременят в пролетните си красоти. Do ba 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 do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do.
Кипи живот, горите пеят, с истенцата зелени. Всички много сме щастливи, сме умени за смени. Ние сме джуджета, горски елфи ни наричат. Из полянки скитаме, из тревите тичаме. Живеем в гората, катерим се от клон на клон. Елфчета работливи, в гората сме милион. Хайде да идем, хайде братлета, с песни радостни сърца, там до росната тревица да срещне пролета. Как обичам пролета, пълна с прелесни цветя. Радваме се слънце, щом цветовете грее, че до есента да може ябълката да озрее, плодове да има много, круши, праскови и сливи, витамини да ядем, да сме весели и игриви. Палавници сме големи и обичаме игрите, но през пролета се знае, че нарастват много дните и от изгрев чак до здрач щореем из полята. След горски ягоди и гъбки си играем в тревата. Пролета с живот дарява и ни прави тя щастливи. Нека се смеем, песента пеем. Толкова шарен от багрите на цветята и въздуха е изпълнен с вълшебен аромат. Но сега е мой ред. Моята работа е най-важна, да събудя заспалите пчелички и всички животни в гората. Пчеличките трябва да изчистят домовете си, за да излязат навън и да помогнат на пролета. Пчеличките, да, те също са помощници. Помагат на дърветата да раждат плодове, като кацат на цветенцата им. А и освен това ще направят вкусен и сладък мед.
Сред всички цъфнали цветчета и зелените тревички мед събираме безпирно ние малките пчелички. Летим, делим из полата и се трудим неуморно. За кошерът храна да има, това е наша отговорност. И когато пролета дари палата, свят чудесен, жужим щастливи и доволни и пеем сладки песни. Цветния прасет събираме и в мече той превръста. Че за децата да е сладко и мед да има всяка къста. Маргаритките, менушки, зумбил и пролетни цвечета, от тях прашет събираме нашата работлива чета.
Пролета живот дарява, на всички ни е тя любима. Да работим, да се трудим, за всички ни храна да има. Пчелите важни са за всички, те опрашват цветовете. Зато и помнете, че сме важни и много, много ни пазете. Колко красива стана нашата гора, след като разцъфтяха всички цветя и дървета. Погледнете пчеличките как танцуват в полата на ароматните цветя. Да, скъпи мои феи, свършихте чудесна работа. Сега гората наистина е прекрасна, изпълнена с багри, светлина и живот. Съвършено е, сякаш във въздуха витае нещо вълшебно. Слънчо е огрял цялата гора. Толкова съм щастлива, че слънче е огрял наоколо, значи е време за песни и игри. Очите ти намигнат, знам, че става
песничка, но стига с тези песни. Нали трябва да събудиме тази гора? Тук трябва да звучи музика, да танцуваме, да се веселим. Да днес е празник. Я да изсвиря една ръченица и да повикам всички дечица. Децата ще донесат настроението, от което се нуждае гората, и ще изпълнят с радост да празнуваме пролетта.
тази пролет бъде специална за всички ни. Палитрата на живота ви да бъде пролетни багри. Радостта да се вплита в дните ви. От армата на пролета да сте опиянени. Лицата ви да са озарени от слънчевия блясък. Емоционални и незабавими да са дните ви. Този пъстър сезон да бъде зареден с настроение за цялата година. Мили родители, скъпи деца и гости на нашия пролетен бал, нека се усмихваме по-често като пролетното слънце. Цялата красота на пролета нека да се съхрани в душите ни, за да бъде дарена тя с повече вълшебство и приятни мигове. Целият екип на частна детска градина Мечтатели ви благодари за подкрепата и доверието. Благодарим ви!